прав. За тези от вас, които не познават неговото творческа биография, ще се позволя с няколко думи да го запозная, след това ще поговоря за партията му. Дамян Петров е роден на 16 август, далечната 1985 година, град Севлиево. Завършва Национална гимназия по приложено изкуство, тежко озонов резонък. Впоследствие висше образование в Националната художествена академия София, специално графика при професор Христо Стайков. Член е на групата на художниците в Севлиево, редовно участва във всички изложби на севлиевски художници, Пролетен салон, Есенен салон, Коледна изложба. Участвам в няколко живописни тренери, в Турция и в Екара. Много от тези труби са притежание на художествена галерия Асения и да ви хоби на частни колекции в страната и в чужбина. От няколко години да мен е един от малкото художници, които успяват да представят своето творчество, да живеят именно от своите картини, на свободна практика и ако картините му не се купят веднага, след като ги е завършил, много често няколко дни след това просто намират своя притежател в дом, в България или в друга страна. Дамян винаги е обичал да гледа за разликите слънце и не направо, както виждате в много от картините му, характерна черта, това са залезите. Топлите цветове, които превземат пространството, чувството за вечност и преходност, което залезе преди си по човека. Умее да улови оня момент, когато на човек му се иска времето да спре, да се наследи колкото се може повече на чудото на природата. Дамян обожава природата и винаги се е впечатлявал от нейната красота и непосредственост. Изпепеляващи залези на реки и планини изпращат последните слънчеви лъчи, които често присъстват картините му. Едни от емблематичните му картини са тези, които на преден план е изобразена самотна пейка, будещи чувството за очакване, за среща, сякаш подканящи зрителя за миг да спре, да посетне и да се полюбува на вълшебството на природата. Да се огледа, да види света около него с очите на поет, с очите на романтик. Възрожденските къщи, църквите, мостовите, които мълчаливо устояват на времето, са също са любимите му теми. Може би, защото те носят в себе си характера на традициите и обичаите на българина и послание за корените му, за любовта към родината. Старите къщи, пазещи българщината, станали емблема за силата на българския дух и националност, ненатрапчиви, но единствени, които са в пълна симбиоза с природата. Това са моментите, които усещат по един особен начин и които карат да рисува именно тях. Искам да добавя, че Дамян рисува доброто, Дамян рисува позитивното, Дамян рисува слънчевото. И не напразно в много от картините му предполагат именно топлите цветове, които ни карат да се чувстваме добре, които ни карат да усещаме природата, светът и всичко около нас по един по-различен начин. И ако кажете, че Дамян е само реалист, тук до някъде той самият ще ви опровергае, защото ако сте разгледали площадката от картините, сте видяли, че едно от картините не е пейзаж, не е портрет, не е фигурална композиция, а една абстрактна творба, едно ново представяне на мен, който, така както аз, също може да каже, че този, който рисува пейзаж, може да рисува всичко, дори и абстрактни картини. Аз мисля, че изложбата ще остави един много силно впечатление от всеки един от вас, защото това е изложба, която може да нарека с една единствена дума, една чисто българска изложба, която представя това, което човек обича, това, за което човек не е, това,
за което човек мечтае. Ето това е дървената тръб, който се разкрива пред вас със своите картини. Поздравление за дървената. Съм много кратък, няма да ме отчавам въобще. Първо искам да благодаря на всички, които сте дошли на изложбата. Това е най-важното. След това, ако някой се интересува от концепцията на моите картини и така нататък, може да си вземете една визитка и да ми разгледате сайта, защото аз там съм написал над 47 статии, в които съм написал нали, как виждам нещата и така нататък. Няма смисъл нали, да отикчавам всички, да говоря какво съм искал да кажа с моите картини и така нататък. Също така има една безплатна онлайн книжка на сайта, която може да изтеглите. Подготвям втора, още не е готова. Другото нещо, което искам да кажа е тази картина, която си се погледнете. Цената е малко странна, не е печатна грешка, нали, за смисъл да не ме питате дали е объркана или не. За тази картина също съм писал, защо по такъв начин е представена. Друго, има три репродукции. Пише на самите етикетчета, които са репродукциите. Тази картина с червеното цвете, там още не цветя и мисля, че едната фейка. Понеже не успях да направя толкова оригинални картини, понеже ето този господин ме саботира две седмици преди изложбата и взима страшно много картини, за което съм благодарен, защото той е един много стойностен за мен човек. И последното нещо, с което ще приключа е, много мислех относно цените на картините и съм направил нещо специално, намалил съм ги всички абсолютно с 80 лева. Реалната цена, както са посочени в интернет. Това е, за да може хората в родния ми град, сибирци да се възползват, нали, който иска да се вземе една от моите картини. И така, аз се развълнувам много, за това много. Моят приятел, учител и колега, ако има още нещо да допълни, и това е от мен. Първо поздравление за това експозиция. Аз нямам толкова да подарявам кити на мъже, но... Това е жест с уважение към автора, към неговото творчество и един пожелателен жест да продължи по-нататък със своите изяви, защото аз винаги съм доказал, че си влиял един от градовете, в който има изкуство и в който има хора, които ценят това изкуство. Затова от името на Община Севлиево, от името на екипа на художествена галерия Асени Дея Пайкови и от мое име ти поздравявам за изложбата. Много благодаря. Нека този букет да бъде повод за следващата картина, може да на Черно. Добре. Да разчупим още. Добре. Разделяйте изложбата, поздравяйте автора и нека му пожелаем добър час и все така успешно прояви. Съвсем скромно, водичка, бяло вино, червено вино, ако някой иска, съм малко топличко за вино, но все пак. Заповядайте, разгледайте какво е картина.